Здравейте! Казвам се Пресиян Петров. Основател съм на Брата хлебари. Вече няколко години с гордо вдигната глава правим невероятен хляб на световно ниво. Хлябът е жив и всеки ден се променя пред очите ни. Хляба за мен е наука и изкуство, която дълго време е била практикувана в целия свят. За жалост последните стотина години е била занемарена до някъде, но в цял свят се наблюдава едно възраждане, което смятам, че е едно красиво дело, което трябва да дарим на хората, които ще дойдат след нас. За мен истинския хляб се състои от брашно, вода и сол, но зад тях се случват безкрайно много процеси, които го правят това, което е центърът на трапезата. Основахме училище по хлебарство, в което обучаваме ученици от всички краища на България. Безкрайно много ни харесва да виждаме усмивките на лицата им и хлябовете, които те успяват да направят след това. Смятам, че хлебарите на бъдещето трябва да имат желание и мотивация да станат най-добрите и да възродят всички забравени традиции в България, да ни върнат обратно на световната сцена по хлебарство. Една от мечтите ми, може би най-голямата мечта, е всяко българско село и малко градче да има занаятчийска хлебарница и хлябът да бъде достъпен до всички. За мен хлебарството не е работа, също не мога да кажа, че е хоби. За мен хлебарството е начинът, по който аз виждам света и го разбирам. За мен хлебарството е начинът, по който изживявам света.